И здравейте хора, аз съм Петака. Днес, докато пътувахме, намерихме със семейство ми доломен, не там как се казва. Ето сега ще го видите. Това е било тракийски, мисля, че домове. Вижте там дупките, от тук се е минавал явно. Нататък е планината. Яко е. Вижте, тук пишеше, че е такъв архитектурен паметник на България. Тук работите, които са намерили тук някакъв лък. Добре хора, това беше за този кръстък блог, исках просто да ви покажа какво съм намерил и чао!